Здравейте, аз съм Иво Стоилков от Basecamp Tours и днес се намираме на Мальовица, за да си поговорим за екипировката и техниките за ски туринг. Месеците март и април са едни от най-подходящите за придвижване с ски в планината. Снегът стабилизира и имаме възможност да ходим по места и маршрути, които обикновено трудно може да посетим в останалата част на зимата. Бихме могли да разделим оборудването за каране на ски извън пистата най-общо на състезателно, ски туринг и фрирайд. Нашия фокус днес ще бъде ски туринг. По отношение на ските, които са подходящи за нашите географски ширини и тип сняг, бихме избрали ски, чиято талия е между 90 и 100 мм. Дължината е препоръчително да бъде между минус 5 см до вашата собствена височина. По отношение на автоматите, които може да ползваме за ски туринг, изборът също е много голям, като точковите автомати вече по нищо не отстъпват на останалите разновидности. Основното предимство на точковите автомати е тяхното тегло, което ви дава предимство както при изкачване, така и при спускане. Обувките, които ползваме за придвижване в планината с ски, са много подобни на ски обувките, но има две основни разлики. Едната е, че горната кора е добре подвижна, което улеснява придвижването нагоре, а другата е, че подметките са изработени от Vibram и това ни позволява по-стабилно ходене по камъни. Върху ските ние залепяме така наречените колани, които действат на принципа на рибената люспа и не позволяват ските да се припъзват назад. Много важно условие е коланите да бъдат изрязани абсолютно точно по талията на самата ска и да покриват изцяло ската. Колана трябва да бъде изрязан по талията на ската и съвсем малко от канта трябва да бъде свободен. Щеките, които използваме за ски туринг, обикновено са телескопични, защото имаме нужда да нагласим най-малко две различни дължини при изкачване и спускане. Силно препоръчително е също така щеките да нямат каишки, т.е. да не използвате ленти, които придържат щеките към вашите китки. При спускане абсолютно задължително е да използвате каска и маска, а не слънчеви очила, защото при падане слънчевите очила могат да се счупят и наранят вашите очи. Задължително е при преходи с ски извън пистите в планината да използвате лавинно оборудване. Комплектът е съставен от 3 елемента: лавинен уред, лавинна лопата и лавинна сонда. Абсолютно задължително е в началото на всеки преход да се извършва проверка на лавинното оборудване. При движение нагоре с ските е добре да плъзгаме ската и колана, а не да я повдигаме от снега, което ни спестява много усилия. Също така, при изкачване е добре да търсим релефни форми, които ни позволяват да извършваме плавни завои, а не така наречените киктърнове или обръщания. Един от елементите за придвижване по стръмни склонове, особено с наклони над 30 градуса, е така наречения киктърн. Сега ще ви демонстрираме изпълнението му. Придвижвате ските, избирате мястото, на което ще направите обръщането и леко го подминавате. След това може да свалите ските малко по наклона, за да ви бъде удобно. Слагате двете щеки зад вас за опора, вдигате горната по наклона ска и я поставяте в желаната от вас посока. Премествате една от щеките, за да ви служи за опора отгоре и правите лек кик или ритване с ската, така че нейният връх да застане нагоре и поставяте втората ска успоредно на първата. При завършване на изкачването трябва да приведем нашата екипировка в положение за спускане с ски. Трябва да отлепим коланите, да завъртим автоматите, да скъсим щеките с около 5 см, да сложим каската и маската
и да стегнем обувките. Спускането по склона трябва да се извършва един по един, особено в обидно опасните участъци. Това беше информацията от нас, свързана с екипировката за ски туринг и начините за придвижване с ски в планината. Очаквайте скоро и нови наши видеа в социалните мрежи.